Спартак Варна ме поканиха да отразя матча им с Арда Кърджали на стадион Спартак във Варна от VIP-ложата. Но VIP-ложата не е това, а е... Ето това зад мен, което виждате в момента. Да, това е VIP-ложата. Преди това накратко ще ви кажа за случващото се в двата отбора, понеже положението им е много интересно. Не забравяйте да оставите палци нагоре и да се абонирате. Благодаря много на Спартак Варна за възможността. Нека започваме. След 4 мача от началото на сезона Спартак Варна имат актив от 7 точки, като ето тук преди 2 седмици аз се спитах това. Тече вода по моето лице. Все още нито една от тези капки не е от сълзи. Арда, чието играчи виждате в момента зад мен, имат 2 победи и 2 загуби от 4 мача. Така че това се очаква да е една интересна среща. Мен сянката ми скрива половината лице, като направя ето така. Ако се чуете, ето така изглежда VIP-ложата отгоре погледната. Ето тези седалки. Та има един доста фенси ход, който трябва да отразим. Сега искаме, не искаме. В момента се намираме близо от час и 20 преди мача. Ето ги плюсовете на VIP-ложата. Има кафета и вода, което звучи гатино. Не пия кафе, но тази гледка може би е нещо, което доста повече си служава за билета за VIP-ложата. Ето излизат играчите на двата отбора заедно с официалните съди в началото на мача. Виждате, взеха топката. Преди само 2 седмици бях на това място. В момента съм в VIP-ложата, антигилотъците на Спартак Варна. Както винаги преди мачове, влизат все още хора. Една минута преди началото на старта. Ето ги аплодисментите преди началото на срещата. И хлопаците както миналия път тръгват. Нека си пожелаваме един много добър матч. Като се надявам този път да разбия проклятието за този сезон. Този сезон колко пъти ме извикал отбор за матч, толкова пъти е загубил. Време е да скъсаме това проклятие, иначе бъда безкрайно недоволен. Ето така изглежда другата страна. VIP-ложата тук ни дали тунел, през който излязоха играчите. А ето там в далечината виждате и тримата фена на Арда, които са дошли от Кърджали. Това са две момичета и едно момче. Те вълчи са дошли от Кърджали. Ето го, началото е дадено на тази среща и във VIP-ложата избухват феновете. Вилотърсите вече са подготвени, виждате колко са се събрали. Между другото трябва да си има преди, че вчера беше празника на Варна, който беше почивен ден, така че много хора могат да си взели и петка като почивени, да си направили 4 почивни дни. Или от вчера да не са достатъчно добра кондиция, така че мисля, че и това оказва влияние върху посетеността на мача. Първа атака на Спартак Варна, нека видим самото начало на срещата. Изстрел, първи стрел в мача беше в примерно 15 секунда, това е добро начало. Ето така изглежда, вие можете да се хората, които се чуят. Аз стоя точно до тунела, първо, за да не преча на хората, които просто седят и си чоплят семки, второ, за да мога да имам най-добрата гледка. Ако все още не съм го направил, искам много да благодаря на Спартак Варна за поканата и на вас, защото благодарение на това, че вие гледате тези видеа, мога да се намирам тук. Благодаря ви искрено много. Поставете палци нагоре. И се абонирайте, ако не сте го направили, разбира се. След като преди няколко месеца гледах една от най-срамните загуби в съвременната история на Спартак. Преди 2 седмици видях пък една от най-добрите победи в съвременната история на Спартак. Днес съм тук. Нека видим какво ще ни предложи тази среща. Станислав Иванов почна да пуша. Няколко минути след началото на мача нещо. Дали разтегна, дали нещо не се случи. Той е един от ключовите играчи за Арда, така че ще е много лошо, ако го изгубят самото начало на срещата. За другото са екипо, това колко хора виждам, може би са около 3000. Надявам се след мача да изгледа статистика с точната бройка, за те са на спектакли се събрали там. Там има хора. Ето на тук е другата част от VIP-ложата и тримата фенове на Арда Кърджали. Така че мисля, че са около 3000. Ще разберем след мача. Доста в настроение са феновете на Спартак. Шепки тази номер 19 от Централна Варна. Той са Тук чухме и за първия жълт картон в среща в 9-та минута на Станислав Ирданов. Чувате, след миналата победа са доста натехани. Ще да бъде втора по-добра възможност за Спартак. Изстрел! Първият точен изстрел в матча. Айде! Айде! Радват се феновете, няма как. 1-0 в близо 15-та минута на срещата. Откриват се, още няма да допуснат гол на техен терен. 1-0, не знам кой е автор на гола. Но матч започва обещаващо. Ето ги феновете, доволни са. Антонио Вутов отбелязал гола. 1-0. Ударно начало на срещата определено. До тук за 100 минути игра на собствения си терен Спартак Варна имат 4 вкарани гола, 0 допуснати. Надявам се тенденцията да продължи с днешния матч. Много яко. Ай, от другата.
от сектор Велико. Реално събрах се малко повече хора, те първо все още влизат хора, може да, да видите. И други повече тук, що влязва хора, е там продължава, да взема тези се засилят да влиза. Имам чувство, че до края на първото по време влизат хора. Ето там, още един човек виждам се засилил, да, да, влизат си хора. Тук е един много стръм глава, атака по лявото крило. Центрирането възможност на вдорната града ми на топката. Това е върна, между другото, на екипите си вече имат и спонсори на ръкавите и на двата ръкава, което е доста готино. Един детайл, който да кажем, че оценявам. Бих се радвам, между другото, феновете на Арда Кърджа, да ми кажа дали Арда игра с същия екип от миналия сезон. Защото не мисля, че има разлика, от сякаш имаше ръка. Може би беше в правото, не съм сигурен. Вие го виждате по-добре от мен. Аз имам всичко и виждам само някаква част. Забавляват се в собствения си сектор, на собствен терен, в матч, който вече борят в резултата. Между другото, чак се замисли, че това е първи гол, който виждам в тази поредица. Това е видео номер 3. Първи гол, който виждам за отбора, който ме е покажил на матча, разбира се. Но той снимам и 3 гола преди 2 седмици. Да видим, добра възможност. Тук дали ще получим удар от Караватина, не. Ето и Ромеши, бе, не знам какво прави на лявото крило. Преди точно една минута беше надясно. Много голямо разиграване пред наказателното поле, не знам как Арда си го позволява. Ау, тук паса много за малко мина. Нека видим първият корнер в срещата. Ето така си гледат корнерите от Лиположата. Без да се паля, че съм там, просто такава е гледката и той беше спасен. Почти веднага след това топката отново е притежение на Спартак. Нека видим центриране, което не излезе, обаче беше вдигнат флаг. Топката е излязла извън чертанията на терена. Нека видим, това ще бъде много дълъг тъж. Да, той беше като корнер. Тук имаш сякаш някакви наченки за задна ножица или нещо подобно. Интересно да се отбележи, че феновете на Арда станаха петима, двама мъже се появиха в ъгъла там. Да. Нямат плакати, нямат знамена, но е готино да видиш, че има хора и от другата екипа. Ето е атаката, нека видим. Тя ни е лишка в Антонио Готов. Ооо, брилянтен пас на голмайстер на двубоя и финт. Нека видим изстрел. Видяхме изстрелта, обаче беше блокирана, така като не е свършила. Центриране, което ще излезе в корнер, вероятно не. Вратаря е взем. Много хубав рейд на играчите на Спартак, поздравления. Това там трябва да бъде Боби Цонев с топката, ако не греша. Това е номер 10, аз не виждам номерата от тук. Нека видим тук добра възможност за Арда. Топката обаче е избита напред. Все пак Боби Цонев продължа акцията. Опита се поне, да, отново се пробва да продължи. Това по някаква причина беше чисто влизане. Да видим Румеши, Вейбър, това излиза много напред. Много бърз тъч ще бъде хвърлен. Не, съдията спря. Бързата акция. Не знам между другото поради това причина. Не би трябвало да спира така. Поне по моите подвори знай. Нещо се случва на другия край на терена. Прощавайте. След малко напрежението разменят си отбили капитана на Спартак и десетката на Арда Кърджали. Имаше и едно побутване, нерегламентирано, а продължават да се обменят приказки един на друг в почивката за вода, между другото. Може да не е толкова горещо морската столица в момента, но все пак е едни 26 градуса поне, което 26-27, което предразполага играчите към това да ожедняват по-бързо. Време е да ви кажа нещо, което казвам във всяко второ видео, пийте вода. И ако случайно сте марка вода, може да ме спонсорирате. Благодаря ви и да оставите палци нагоре. Да видим как ще се развие тази акция на Спартак. Топката е в Ахмед Ахмедов. Изстрел над горната града ми на този изстрел на Кристиан Илич. Феновете изглеждат доволни от офанзивните действия на отбора си. Трибуна Сокола се кефи. Съмнявам се. Мисля, лично, щом аз съм няма така проблем. Тук изстрел много, много стабилен изстрел. Тук Румейши бе с страхотен пас към лявото крило. Нека видим центриране. Много, много далеч от целта. Тук възможност за Спартак. Нека видим. Това ще бъде корнер. Да. Некато си аутзум на камерата изглежда ужасно. Така по-добре ще държа така. Видим центрирането. Това мисля, че Антонио Бутов.
Между другото, бях абсолютно прав до края на първото по време влизат хора. О, добро, центрира възможност, спасяване на вратаря. И резултата няма да е 2-0 в края на първото по време, поне на такъв етап. Тук шпагата беше не особено убедителен. Възможност Зарда стане 1-1 с вратаря и много добро спасяване. Тук вдигната и флаг да засяда, така че то няма особена стойност, но чисто като резултат, но все пак много добро спасяване. Тук много бърза акция. Спартак изстрел блокиран за пореден път. И няма да стигне догола до много рязка контратака. Станислав Иванов няма да стигне тази топ. Усмивка на лицето има като го свиркват десетки фенове на Спартак. Това е много интересно. Връща се, няма някаква реакция. Реално не подкрепям агресията и цинизма в футбола. Поне в големи количества. Тук не се случи, тук ще видим жълт картон. Там нещо се случва. Имам чувство, че този мач няма да мине толкова гладко, колкото си мислех. Понеже играчите на Арде Спартак Варна се карат и се нападат вербално от време на време физически. Горе-долу през цялото време. Тук за пореден път медицински лица влизат на терена. За пореден път играч на жълт картон беше даден тук. Не знам на Ахмед Ахмедов и на кой беше даден, не видях. Мисля, че Станислав Иванов е играч на земята, понеже не го виждам прав, но нямам. Вие виждате също с какво аз виждам. Сякаш 99 може би, Станислав Иванов е 99. Така че може би звездата на отбора от Кърджалия на земята за втори път през тази среща, така че евентуално ще напусне среща по-рано, дали в момента, дали на полувремето, дали в началото на второто. Не знам дали ще успее да издържи до края, понеже е доста сериозен натиск от нас, бившият играч на Chicago Fire. Все пак интересно се развива среща така малко пред полувременен коментар да ви дам. Интересно ми е какво ще кажат феновете на Спартак в коментарите. Понеже имаме малко love-hate relationship с тях. Аз нямам никакъв relationship с тях. Просто коментарите ми, понеже съм работил с Спартак в миналото, имам позитивни коментари от фенове на Спартак. Но и Черноморец Булчик и ЦСКА ми бяха викнали на мачове, които бяхме срещу Спартак Варна, така че имам и доста тези коментари от фенове на Спартак Варна. Интересно ми е какви ще са коментарите в момента, така че за всеки един истински фен на Спартак Варна искам да ви видя долу в коментарите с най-доброто, което имате. Каквото и да е. Любопитно ми е, не ви насърчавам да ми пишете позитивни или негативни коментари. Просто ми е интересно какви ще бъдат те. Не, това няма да бъде голо положение отново. Най-любимото ми нещо в поредицата, това за което абсолютно всички ме затъили дъх, е бавенето на време от страна на вратарите. Нека видим колко секунди ще му отнеме. Въпреки че Спартак сме извикали, е много интересно. Всеки път едно и също виждаме на страна на вратарите. Интересно ми е да интервюрам някой ден вратарски треньор. Това дали е част от подготовките или съм ми се учил от вратарите. Всеки път едни и същи въпроси задавам. Не се намери един вратарски треньор да ми отговори в коментарите. Нищо, нека видим. Румей Шивей. Голям любимец ми е Ивей. Просто толкова кадърно момче. Нека видим. Центриране по земя много добре. Топката е в него. И тук беше свирен фаул в атака. Погледа съдията часовника. Къде може би тази атака на Арда? Не. Няма край на първата част. При резултат 1-0 в полза на Спартак Варна. Тук виждаме Иван Боренски много бързо тича към съблекаването. Дано е добре и той. Ето ги влизат играчите към съблекаването. 45 пусти. Ето това между другото е гледка, която може да получите от VIP лоджията. Аз не съм на някакво специално място, все още се намирам в нея. Така че това също е плюс, че си доста близо до играчите. Вратаря между другото е с новия екип, но вторите екипи на Арда не са новите, защото са с стария им бач. Те в момента играят с нов бач този сезон. Време е да пробваме плюсовете на VIP лоджията. В принцип не пия кафе, изобщо не пия кафе. Последното кафе, което съм пил преди примерно 4 години. Но е време да пробваме. В принцип съм доста против кафето, понеже смятам, че ти вреди, но е време да опитам в крайна сметка какво имаме VIP лоджията. Много мрази кафе и нямам идея как го пиете всички. Това е най-гадното нещо, което можеш да сложиш в устата. Ужасно, сложих 4 захарчета. Има вкус на ужасно гадно. Водата е най-доброто нещо, може би, в VIP лоджията. И може би има чай, но
не разбрах. Много харесвам чай, но не знам дали ще го правя, може би след мача. И на полувремето резултатът е 1-0 за Спартак Варна, което е много готино, тъй като най-накрая успях да видя гол в тази поредица този сезон. Така мисля, че идеалният момент да ви запозная с спонсора на това видео, Стоянов Геймс, с които правим раздаване. Не ето тази фигурка от миналия път, тук до мен минава официалният съдия на мача. Добре. Може да се запишете, победителя ще изтеглят на 24-ти този месец. Ако искате мърш на любимите ми анимета, анимации, сериали, филми и като цяло настолни игри, може да го направите от Стоянов Геймс. Благодаря ми изключително много, че ме подкрепят в това начинание, в тази поредица. Ако искате да работим заедно и да бъдете спонсор на следващото такова видео, ето тук може да намерите мой имейл. Бих се радвал да работя с вас. Не забравяйте да ми пишете, да оставите палци нагоре, запишете се за раздаването 100%. Нещо много малко, записали се доста малко хора, така че може наистина да се запишете, имате реален голям шанс да спечелите. Абсолютно умишлено реших да е такъв кадър, реално мога да направя така, нищо не ме спира. Почнах второ полувреме и тук е момента да ви агитирам да оставите палци нагоре, ако не сте го направили все още и да се абонирате. Нека видим какво ни готви то, надявам се победа за Спартак. Някои част от вас знаят, че да, в миналото аз и все още от време на време практикувам като видеомонтажист, което значи, че имам доста безсънни вечери. Ще ги издържам без кафе и в момента това кафе ми действа супер екстра. Пийте вода, пичва, не пийте кафе. Пийте вода, не пийте кафе. Ще е много забавно да гледам някоя кафе компания да искам да спонсорира и след това вече няма. Няма. Това казвам, ако сте марка вода, със сигурност ще е доста по-удачно за канала ви. Между другото, тези неща не ги споменавам във видео, просто преминавайки в тази ви положата от другата трибуна и от там буквално ми извика едно момче и на всеки един матч се срещам с супер много от вас, зрителите на канала ми, за което съм ви изключително благодарен. Просто топра ми се с ръцето от душата, всичко като някой ме разпознаеме. Поздрави ми се успехне, благодаря ви изключително много пича. Благодаря ви за вас, го правя. Много съм ви благодарен наистина за всичко. Благодаря. Още веднъж. Едновременно трибуна Сокола се забавлява за пореден гол в срещата, въпреки че няма гол в последните 40 минути. Все пак мача още в тяхна полза. Те си пеят песните, забавляват с хората. А в морската столица вече се стъмва, виждате свет на прожекторите, което забравих да го учета, но случва се. Нека видим. Това беше много дълго хвърлянето от опит за задна ножица, който беше безкрайно неуспешен. Да, раздадоха се няколко жълти картони. Сигурно не толкова колкото във видеото на Янтра и Локомотив Горна Оряховица преди близо две седмици, което може да гледате, но без доста скандал тук възможно. За малко, за малко, за малко. Тук можеше от грешка Спартак да победят с 2-0. Възможността да Станислав Иванов след грешка на вратаря и стрел спасяване. Браво! Много стабилно, нека видим. Все пак Станислав Иванов изстрел, отново спасяване на вратаря. Браво, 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 браво. Сам направи грешката и сам си я поправи на два пъти. Тук порен е пряк свободен удар в полза на Спартак. Нека видим, да, вратарите с доста ключови намеси в тази среща. Тук обаче седата и свири пореден играч на земята. Случва се все по-често и по-често. Кефът се кефят се феновете на Спартак. Между другото почнаха много да натискат играчите Нарда и като преса, и като атаки все по-чести стават те. За сметка на това Спартак Варна намалиха малко офанзивните акции, така че ще станем свидетели на един интересен завършък на матча. Нещо той е близо към края си. В момента е примерно 60-61 минута, нещо такова. Примерно това по време не изглежда да е най-доброто, което Спартак Варна са играли през този сезон. И корнер. Корнер ще видим за кърджалийски отбор. Видим. О, не, това беше ужасно, ужасно центриране. Тук е така Нарда, възможност за изстрел. О, топки отиде на булеварда на стадиона. Видим, той стигна първи до топката. Тук разбъркване, вратаря. Стигна първи до топката, добре. Атака Нарда тук, едно в едно с вратаря, възможност. Това беше за малко. Корнер все пак отсъди съдията, не знам дали имаше корнер тук. Но това е решението на главния арбитър. Предполагам много фенове на Спартак Варна ще гледа това видео. Може ли някой да ми разкаже историята за тази песен, която пеят в момента? Сякаш пеят за Парта Прага ли? Нямам идея. Пак чувам аз. Тук хубаво центриране и сякаш беше в очертанията на вратата, ако вратаря не беше докоснал. Полмайстърът Антонио тук напуска терена в близо 70-та минута. Това да изпия кафето беше най-голямата грешка, която съм правил на този матч или изобщо тази поредица. Као, трябва да съм си вкарал в статуса. Много гадно, много гадно. Знаете ли кой е най-ироничното, че миналия път, когато валя на този стадион, аз бях под дъжда, в момента като не вали, съм под козирката. Добре, добре се чувствам от факта, да. След проблеми след едноборство, Иван Боленски остава малко извън терена, да. О,
какво? Има ли право така да влезе? Да, много се обърка. Много се обърка, че просто както го изкараха с медицинския екип и изведнъж просто влезе. Добре, добре, да кажем, че е регламентирано. Румейши бе и тук не особено задоволително центриране и той не изглежда особено доволен. Тази топка идва при нас. Отскочи и си тръгна. Между другото в момента е някъде 79-80 минута. Така че всеки един гол, който падне до края на мача, ако изобщо падне втори гол, без значение дали за Спартак или за Арда Кърджали, ще бъде доста решаващ за крайния развой на срещата. И от тук да падне гол за... Чакай малко, какво стана тук вратаря за пореден път. С много важна намеса, за да спаси отбора си. Един фен, който просто иска да гледа... Тук със сигурност това беше жълт картон. Няма как да се спори. Ето пробейши, бе, нека видим. Това може да реши мача. Берна с топката, тук викове има от страна на женската аудитория на срещата. Може ли тук да отразим поредния момент за компилацията ми с бабене на време? Пак казвам, няма значение кой отбор ме извиква, това е толкова редовна практика. По телевизията, между другото, да, пак си личи, но тук просто не изпускам нито една секунда от мача. Гътри, наистина ще направя компилация. Ще видите на шорт по някое време. Тук му привитат в сектора и съответно хората от битвовата ръкопляска. Сега и секторове ще бъдат призовани за ръкопляскания. Феновете от всякъде почва да се активизират, много обичам последните минути на една среща, защото всички избухват, напрежението е... Както се казва, може да се реже с нощ, драги ми зрители. Понеже Спартак борят само с един гол, 84-85 минута е някъде, Арда натискат с всички сили, които имат. Феновете на Арда Кърджали станаха, ще има трима тук, двама там и един в другия край, който явно не съм забелязал. Така че покажа се популацията на фенове на Арда Кърджали в морската столица. Светков подава към лявото крило, дали ще последва центриране. Полза на Спартак е топката да бъде забавена. Берна с топката, връща към Цветков, Цветков към Берна. Нека видим, ще видим ли изстрел. Страхотен изстрел! Какво спасяване тук на вратаря на Арда! И от ви положата, и от среща викат вече Спартак. Минутата е 88-ма. Тук ще видим един от последните, може би последния всъщност корнер за редовните 90 минути. Нека видим изпълнението на корнера, да се забави малко. Центриране не особено точно, да, няма да има опасност. Вратаря как изблъска играча на Спартак. Тук ще видим, дали ще видим жълт картон за... За Илич е жълтия картон. За забавяне на играта и по-скоро възпрепятстване на вратаря. Неговите желания няма да бъдат изпълнени. Вратаря на Арда тук с много ключов шпагат. Жълт картон за вратаря на Арда. Тук се изкара нещо на главния арбитър на срещата. Между другото държа да попаля и двамата вратари в срещата, понеже двамата се представиха изключително много на ниво. 4 минути главно време чувате човека от стадиона. И вратаря на Спартак, и вратаря на Арда. Супер достойно представяне, така че поздравление и за двамата. Ни корнер. Виж как знае момчето от... Избута момчето играч на Арда, тук ще получи жълт картон. Няма как да буташ дете. Това просто е неприемливо по всякакъв начин. Момчето е примерно на 12, не може да му удариш едно рано, ти си 25 годишен играч, тренираш примерно 75 кг. Безкрайно неприемливо. Тук, да, ето го редовния номер. Жълт картон из вратаря на Спартак Варна за забавяне на играта. 93-та минута е между другото. Остават се около минута и 30 секунди до края на матча, понеже 92-30, което смятат 93-та минута за незапознаните. Тук определено всяка една секунда, която Спартак може да спечели, ще бъде в тяхна полза. Жълт картон, не знам кой е в срещата, Румей ще го получава сякаш. Малко е далеч да видя всичко в детайли. Не знам кой е жълт картон, ме е от това усеща. 6-7. О, какви вратаря ще се присъедини към прекия свободен. Секунди между другото остават до края на минимално добавените 4 минути, които сигурно ще бъдат удължени с половина една минута поне. Вече сме някъде на 95 минута, така че съмнявам се много дължа. Нека видим последната възможност за Арда Кърджали. Дали топката ще бъде успешно изчистена? Не, тя се връща в наказателното поле. Възможно спасяване! И тук може би ще свърши матча. Това също не знам дали е засада. Да бъде свирен края на матча. Ето го!
Ето го и последният съдийски сигнал. Спартак Варна за втори пореден път на своя стадион печелят срещата. Виждате какво се случва. Ултрасите са доволни, играчите се поздравяват. Това трябва да се отрази от малко по-близо. Ето ме и след победата. Ме са играчите. Какво става? Страхотна среща. Страхотна среща. При резултата е 0-0 завърши тя. Много добре, много добре. Първа победа в проекцията, победа на Спартак Варна с 1-0. Отивам при ултрасите да видим и тяхната радост отблизо. Ето ги най-доволните фенове със сигурност. Днешната среща. Ултрасите на Спартак, които даваха всичко от себе си, за да могат да подкрепят любимците си и героите си в случая днес. Много, много масивна подкрепа. Виждате и играчите са тук. Между другото, те след малко ще дойдат тук и ще ги снимам отблизо. Нещо, което не успях да направя миналия път. Доста масивно, доста масивно. Ето ги играчите идват. Идват до своите фенове. Едните са благодарни на другите и другите на едните. Това е взаимното уважение между фенове и играчи, е нещо, което трябва да се вижда в футбола. Не само българския, целият футбол като цяло. За втори пореден път Спартак Варна са победители на собствения си стадион. Ето това са едни хубави кадри, но няма как да не са доволни феновете. Суха мрежа, победа с 1-0, минимална, но абсолютно достатъчна. Така Спартак Варна успява да придобият 10 точки след само 5 мача. Със сигурност начало, което не са очаквали най-големите ултраси на Спартак Варна. Ето го и победния вик. Ще спра да коментирам малко, да му се насладите. Масивно, много масивно. Интересно ми е, какво ли си мислят чужденците? Какво ли е сравнението на подкрепата в чужбина с подкрепата тук? Защото тук, може би, на среща днес бяха около 3000 фенове, но виждате колко страстни са, особено ултрасите в агитката на Спартак Варна. Тега ще се доволни, аз го виждам по лицата. Виждам, че оценяват феновете. Което е най-хубавото. Иван Балорески даде тон за песен. Виждате го колко е доволен. Определено сърцето му принадлежи на Спартак Варна в момента. Много готино, много готина атмосфера. Особено на място, на което се намирам аз в момента. Много масивно, много масивно. Много масивно. Ето ги минават покрай мен. Ето, момент на респект между играчите и бойовете. В момента сме с играч на мача Антонио Бутов. Много благодаря на себе си, че си изчистих обектива точно преди да направя едно от най-важните неща в целия матч. Страхотен съм. Имам няколко въпроса към теб. Първо, как се чувстваш след гола? Страхотен гол. Нормално. Нормалните неща за нас футболисти. Добре, хубаво. Радвам се, че помогнах на отбора да победи. Страхотно започвате сезона с две победи домакински. Докъде мислиш, че се избута тази поредица? Какво очакваш? Надявам се да бъде дълга, но ще видим. Зависи от това как се представям. Като игра и като събе раздаване, защото видяхте, че отидохме на гостуване и ни приземиха. Какво очакваш от следващия матч с Ботев Пловдив? Разбира се, единствено ние играем само за победа. Нормално. Добре, благодаря ти изключително много за тези няколко въпроса и успех, пичове. И това ще бъде от това видео. Надявам се то да ви е харесало. Ако така, оставете палци нагоре и се абонирайте за още такива видеа. Изключително много благодаря на Спартак Варна, че ме поканиха за първата победа в този сезон. Може да се запишете за giveaway долу в описанието с Стоянов Games. Благодаря и на тях, че помагат на канала. Първия линк в описанието ще води към Стоянов Games. Втория линк ще води към Спартак Варна. Благодаря много и на вас, и на Спартак Варна, че успяхме да осъществим това видео. Скоро ви очакват още много неща. Оставайте палци нагоре, абонирайте се и до скоро.